Господине, как се казвате ви? Марио Скиров Гаврилов от град Монтана. Преди месец и нещо ви преглеждахме, Да, може би 40 дни. Добре, 40 дни. Открихме, че имате камъни в жлъчката, нали? Да, да. Знаехте ли, че имате камъни? Не, до сега никога. Не съм и ходил на лекаря. Така. Дадох ви билките, колко камъни изкарахте? 16 камънка, около 6 беха колко нопли. Големи, като сантиметър и нещо. Да. Добре, имахте високо кръвно. Да, и с кръвното ми се нормализира. Чувствам се по-добре, значително по-добре. Сега остава само стягането в сърдечната област да оправим. Да, тук имам някакъв... Това е от щитовидната жлеза и това ще го оправим. За друго... Значи може да се лекува кръвно. Да, това съм съгласен с биоколечението, винаги съм бил съгласен. Иначе цял живот трябваше да пиеш хапчета. Да. От миналата година почнах да подигам. Ми се откривам. 2 години съм. А сега колко е кръвното? Сега е нормално. 85 на 120. Супер, идеално. Добре, много ти благодаря. Аз ви благодаря.